Един ден магарито отива при лъва и му вика: откъде на къде ти си цар на животните, бе? И лъвът му казал: ми, защото имам голяма грива. И то и аз имам голяма грива. Аз трябва да бъда цар на животните. И лъвът му казал: ами, защото имам голям. Магарито: ми, че аз имам два пъти по-голям, бе. Аз трябва да съм цар на животните. И сега лъвът вижда се, че някой да му каже. Не мога да се разбере с магарито, вика, защото вика, държа яко. Ще аз държа и аз също държа яко в леглото, бе. По няколко часа няма проблеми, бе. И лъва казал: хубаво, айде. Искаш ли да направим с тебе едно съревнование? Единият ще опъне другия и който свърши по-бързо, другия е цар на животните. Магарито: нямаш проблеми, бе. Надупел съм магарито, вика на лъва: давайте си пръв. Лъвът го почнал: дай, ама на половиния час бил готов, свършал. Магарито казал: сега му е ред, сега ще видиш ти. Натопорчал магаришки. Сега ще видиш, като подпукал лъва: дай 5 минути, 10 минути. Лъва вика: бре, точно тук ще ме скъса. И почнал да пъшка там, да охка, нали, само и само да му стане по-хубаво на магарито да свърши, обаче магарито държи. Оттам минало вече 20 минути, 25-та минута лъва почнал да върти дупито, както му прави лъвицата, само и само, нали, да свърши магарито. Магарито взел повече да пъшка, взел по-бързо да лашка, обаче няма, не идва края. Но време вика лъва: бре, какво ще прави? И като започнал да се върти дупито на осморки, те да върти, и магарито след една минута изпъшкало силно и свършало. И само се навело и му прошепнал в ухото: ти не си цар, бе, ти си бог направо.